се Владимир Урутчев, член на Европейския парламент от първата година на присъединяване на България към Европейския съюз. Балканите са част от Европа исторически, географски, културно и най-високият приоритет на българското правителство като председател на Съвета на Европейския съюз е да отвори отново перспективата за присъединяване към Европейския съюз на балканските страни. Има много канали това да се прави, но именно чрез Terra Madre Balkans, чрез храната, това от което човек има нужда всеки ден, да отворим един нов канал, европейския гражданин да се запознае с Балканите, с тази съкровищница на вкусове, на културни хранителни традиции, които могат да доведат до едно друго разбиране на балканските народи от страна на всички европейци. Балканите са един изключително богат район по отношение, например, на биоразнообразие. Климата на Балканите започва от средиземноморски и завършва с високопланински. Това предполага едно огромно многообразие, както в културата на народите, които са там, така и в онези традиции, които Европейския съюз не ги познава. Те могат обаче, това огромно многообразие може да донесе едно обогатяване на целия Европейски съюз и затова трябва да търсим начин това многообразие да се присъедини към Европейския съюз.